защото много е важно да си съпричастен към изграждането на едно спортно съоръжение. Много е важно да засилиш връзката към това, което правиш, и това ни прави много по-добри стопани. И аз съм убеден, че всички, които използват тези спортни съоръжения, знаят, че трябва да ги стопанисваме, да ги пазим и, разбира се, да ги развиваме с съответните модули, които могат да бъдат добавени. Това, което е най-впечатляващото, че доказваме, че ГЕРБ е действително част от най-голямото европейско семейство и България е част от силна и обединена Европа. Защото това е направено с субсидията на политическа партия ГЕРБ, но следващият модул, който ще бъде направен, е част от интегрирания проект, който се реализира по оперативна програма Регионално развитие, което дава много ясен знак, че ние започнахме това, което е най-важно и ценно за хората. Да градим България, да имаме воля да го правим и да стигнем до тези видими резултати. А що се касае до връзката ми с Казанлък, аз мятам, че тя трябва да бъде още по-силна в следващия мандат в местната власт и в новият финансов програмен период и със сегашното стабилно правителство на господин Борисов с тунела под Шипка, което, разбира се, ще може да даде по-добрия шанс и перспектива не само за жителите на Казанлък и на Габрово, но за всички тези, които искат да посетят колкото е възможно по-бързо и по-безпрепятствено Казанлък и да се насладят на това, което прави действително най-успешният кмет на Казанлък, една успешна кметица, както ние наричаме мъжкото момиче на кметовете в ГЕРБ. Благодаря ви за това, че подкрепихте преди 4 години, за да започнем така желаната промяна. Убеден съм, че ще я подкрепим отново и нека да бъдем разумни на тези предстоящи избори. Защото за да има тези видими резултати, трябва да има устойчиво развитие, трябва да има стабилност и затова призовавам всички над 19 години с номер 19 в бюлетината. Благодаря ви.